Всички искат да печелят, но малцина искат да мислят. Истинският въпрос не е дали инвестираш. Въпросът е как мислиш, когато инвестираш. Мислиш ли като инвеститор или като комарджия? Разликата не е в платформата, не е в актива, не е дори в пазара. Разликата е в главата ти. Комарджията търси тръпка, инвеститорът търси стойност. Комарджията пита: колко мога да спечеля бързо? Инвеститорът пита: какъв риск поемам и струва ли си? Комарджията влиза без план. Инвеститорът влиза с стратегия. Комарджията увеличава залога след загуба, за да си върне парите. Инвеститорът намалява риска, когато нещата не вървят по план. И тук идва най-болезнената част. Много хора мислят, че инвестират, но реално залагат. Купуват, защото цената се качва, продават, защото цената пада. Следват тълпата, слушат шум, гледат графиката по 20 пъти на ден. Това не е инвестиране. Това е емоционален хаос. Истинският инвеститор не търси сигурност. Той приема несигурността. Той знае, че ще има спадове. Знае, че ще има грешки. Но има система, която го държи стабилен. Комарджията има надежда. Инвеститорът има план. Нека ти дам един прост тест. Ако активът ти падне с 30%, какво правиш? Паника, безсънни нощи, продажба от страх. Или анализираш спокойно. Промени ли се нещо фундаментално? Ако решението ти зависи от емоцията ти в момента, мислиш като комарджия. Ако решението ти зависи от предварително направен план, мислиш като инвеститор. Друг важен въпрос. Имаш ли ясна причина, защо си купил това, което държиш? Ако отговорът е защото всички говорят за него или защото може да избухне, това не е инвестиционна теза. Това е надежда. Инвеститорът знае какво притежава, знае защо го притежава и знае кога би го продал. Комарджията просто иска удар. И още нещо много важно. Инвеститорът мисли в години. Комарджията мисли в дни. Ако постоянно търсиш следващия голям шанс, ако сменяш стратегии всеки месец, ако скачаш от тренд на тренд, ти не изграждаш богатство. Ти гониш адреналин. Пазарът обича дисциплината, наказва импулсивността. Истинските пари не се правят от правилния ход. Правят се от правилното поведение, повтаряно години наред. Инвеститорът се фокусира върху процеса. Комарджията се фокусира върху резултата. Иронията е, че когато се фокусираш върху процеса, резултатът идва. Но когато се фокусираш само върху печалбата, тя все ти се изплъзва. Така че бъди честен със себе си. Когато отваряш позиция, търсиш ли стойност или търсиш тръпка? Когато пазарът пада, виждаш ли възможност или усещаш страх? Когато печелиш, ставаш ли по-дисциплиниран или по-алчен? Това определя кой си. Не платформата, не активът, не пазарът. Ти. Ако искаш да мислиш като инвеститор, започни с 3 неща. Първо, имай план преди да влезеш. Второ, приеми риска предварително. Трето, спри да търсиш бързи удари. Богатството не се гради от импулс, гради се от повторение. А сега ми кажи в коментарите, мислиш ли като инвеститор или понякога се държиш като комарджия? И ако това видео ти даде стойност, абонирай се за Митко Инвестира. Тук говорим честно. Без шум, без илюзии, само реалност.